хора, сега с Крисо ще играем на Brawl Stars. Криси, Здравейте, хора! така. Аз съм Криси и днес ще играем с Катето, както тя казва, на Brawl Stars. Гепарда, а Криси е сладката малка зайка. И Криси, готова ли си да започваме? Да! Добре, хайде, натискай копчето. Добре, чакай, искам да избера друг бройлер. Добре, дай аз да избера друг бройлер. Нищо, че този, който сега съм взела любимия. Игра с Едгар. Чакай да видя кой е скин. Този. Добре, ти играеш с Едгар. Едгар пак е много силен. Хора, ако ви играете в Brawl Stars, напишете в коментарите. И кой ви е най-добрият бройлер? Нали, разбирате, нали? Добре, да ти готова да се пиеш. Ей, тук е любимия бройлер на Никол. И да убивате. Добре, че... Ти ги убих, почти ги убих. Убих Леон и Рико, аз убивам буквално всички. Ето убивам и... Добре, браво на тебе! Хайде! Така. Мърдай! Дох ми напомни на Никол. Да. Добре. Да, Тоня пак ще спечели. Аз убих всички буквално. Браво, Криси, добре. Ето ми тук Едгар, Мегро, не знам точно как се казва, и Док. Вау, още една купа. О, чакай, имам супер рер. 2 хаос допа. Нищо не ми се падне. Буквално още една купа и ще стигна гол. Много яко. Защо ми се пада от буквално най-добрата звезда? Такова. Добре, това е поне хубаво да може. Да купувачи, да купува. Ама капипара in the area. Сако не е нищо добро. Да, Сапарина. Нали? Да, познах. Що? Готова ли си да играем? Да, изчакай. I'm gonna snuff you out. Добре. Пумпала, Хора, не забравяйте да пишете в коментарите какво да е следващото видео. Ако си играем с канал. Добре, хайде. Ако искате, може да направим и епизоди. Чакай, в момента ги бия. Омага, убих драма. Не се причиняй, сега ще го убия. Браво на тебе. Now you see how it's done. Ето, дай първо да го убия. Добре, дигайте ми буквално си. Спях, омага, крийте. Ако ти умреш, не знам дали аз ще успея. След не ме успея. Ами, трябва да го убия. Да, успях. Браво, Криси. И сега имам голд. Едно май, чакай. Да, омага, Добре, не много. Омага. Получих стар дроп. Буквално виж, нали спечели сега голд, не ми даде нищо, аз вече видям този скин. Това значи ли, че ме измамиш, да? Имам квест на ранкет, може би на ранкет. Добре. Хора, напишете коя ви е любимата игра в
Stars и пакето да бъдат тези И хора, напишете в коментарите дали имате вече новия герой нова. Стара нова. Даже, щом съм... нова. Вижте хора, щом съм готова с този урок Боре, не му знам името, мога да спестям за Стара нова, а тя ми е третия любим Боре. И да започваме. Готова ли си, Криси? Бой, защото събирам такива кутийки. Пумпала, бе. Окей. Добре, аз съм с любимия ми си, аз съм с моя любим. О, или с... Айде с този да ме образя. Играят съсед Грайдер. Добре. Оф, не знам с любимия ми ли? Той е малко по-силен моя. Оф, нека това да си реши той. Не искам любимия ми. Оф, с любимия ми. Поне си, да. И добре. И скоростта му е мега яка. Най-много, защото има скин на гепард. Което ли хора? Виж, аз съм Даймонд. Ей, Криси, ние си пасваме, това да се не стигна. Ние си пасваме. Вземи ме звездата! И буквално умрях за първата секунда, не е имало една секунда. Пумпала, бе, умрях. Мекс. Чуете, къде е Мекса ни? Искам Мекса ни. Трябва да се пазим. Да, от това трябва да се пазим, защото деца и не е много зла, ама не е много добра. Не да повярвам, че той има птице. Манка ми, стара. О, мага, брат! Ти беше на две. Брат! Не знам как се случи. Как беше на две, брат? Брат, не знам. Имам епик стардроп. О, нищо не спадна. Хора, какво се демон? Мога да отворя Legendary Stardrop. Мога, отвори. Да направим ли анбоксинг? Да, аз съм направил това с тези работи, Буквално, чакай само да видя дали имам някъде нещо, където... Аз? Надявам се много за нов бролер. Аз имам само 45 бролера. Аз имам 35. Колко? 35. Ама да, ти изгуби другия акаунт. Не съм си го губила. Това си е моя акаунт. Виж, това скин си го купих, помниш ли? Да, помня и много ти харесва. Да, бе, много е хубаво, ми харесва. Ай, ходиш, чак. Чакай се... Имам нещо да си вземам. Не мога. Да, имам почти. Така, хора, не забравяйте в коментарите да сложите, нали, да направите емоцията колко видеото ви харесва. Например, едно сърце означава, че много ви харесва. Един палец нагоре означава, че ви харесва горе-долу. И например, просто някакво друго емоджи от тези, които казах, означава, че ви харесва мъничко. Добре, хайде, Криси, готова ли си? Нямам много време, имам още 1 минута и 10 секунди за тези неща. Айде! Бързо! Ето, отварям дропа! Ама бързо, аз само 50... Паднаха ми с 100 стотинки! Бързо, Криси! Имам много малко... Паднаха ми с 100 стотинки, бе, човек! 100 стотинки са нищо, брат. Буквално на мен не се пада. От Legendary Stardrop много се дразна. И на мен ми са ми се падали такива буквуци от Legendary Stardrop. Не взимай това, бролер. Да, ти го взе. Добра е, все пак. Това е той. Момиче. Не, тя. Има коса. Момче! Момиче. Хора, напишете в коментарите дали е момче или момиче. Пинк.
Момче, ако не ми вярваш, виж в Google или някъде. Но Хора, момче. напишете в коментарите. Стана ова е много силна. Ама и аз съм толкова силна, като имам. Мисля, че аз трябва да събирам диамантите, буквално, защото мога да лета. Ама то ги събира. Това е нейната супер Умрях, добре. Ама има само... Браво, събирай ги. Стана ова. Хора! Аз... Умрях. Ти се кри. Да, защото буквално аз имам най-многото. Добре, трябва да ги убиете, аз ще се крия тук в сенките. Манка му! Кри се събирай. Не. О, мага. Още един. Представете по мен трябва тук. И ти също. Не, Сакото умре. Ние спечелихме. Браво. Това беше добро. Много добре да разбирам английски, така че с кутиите. Криси, мора побързо направих това нещо с кутиите бързо. Добре, бе. Така че имам стар дроп.